Скъпи сънародници, в неделя, 4 април, ще се проведат редовните избори за Народно събрание. Всички ние, пълнолетните български граждани, ще имаме възможност да изберем кой да управлява родината. Конституцията дава правото на всеки от нас да прецени по-свободен ли е днес, отколкото преди 4 години. По-богат ли е? По-достоен ли се чувства като гражданин на днешна България, отколкото е бил преди? Дали разчита на българското правосъдие, на българските болници, на полицията, на училищата и университетите, в които се образоват децата? Или се налага да плаща повторно за това, за което вече е платил с данъците си? Кому да поверим бъдещето си е въпросът, който следва да определи нашия избор. Онзи, на когото поверим хазната, ще може да похарчи средствата, за да защитава или, напротив, да ограничава свободата ни. От него до голяма степен ще зависи дали ще чуваме истината в обществените медии, дали ще можем да разчитаме на бързо и справедливо правосъдие, дали държавата ни ще подаде ръка, когато сме в нужда. Най-сетне от нашият избор зависи дали децата ни ще останат в България или ще търсят щастието си далеч от родината. Дали внуците ни ще разговарят с нас на български? Приключва един мандат, белязан от скандали, разкрития, протести и икономическа криза. Доверието в старото Народно събрание отдавна рухна. Хиляди българи поискаха предсрочни избори още през лятото на миналата година. Получиха отказ с аргумента, че не бива да се правят избори насред пандемията. Дойде време за редовните избори, но както виждаме, пандемията е още тук и неясно до кога. За изминалите месеци кризата се задълбочи. България загуби лекари, медицински сестри, учители. Много от нас загубиха близки хора не само заради коронавируса, но и заради блокирания достъп до здравеопазване. Смъртността е рекордна, но страхът не е изход. Отлагането не е решение. Време е да теглим чертата. Време е за нови идеи, нови хора и ново доверие в институциите. Много бе сторено с годините, за да бъдат отблъснати българите от политиката. Това е удобно за враговете на свободата. Стотици хиляди сънародници зад граница и този път няма да успеят да гласуват за бъдещето на България, в която мнозина купнеят да се върнат. Но каквито и да са преживените от нас разочарования, веднъж на 4 години ние имаме право да се произнесем относно своето бъдеще. В изборния ден всеки от нас, млад или стар, богат или беден, има своя равен дял в съдбата на България и трябва да го вложи премислено, критично и осъзнато. Който не гласува, оставя съдбата на родината, своята и тази на близките си хора на произвола на чуждия избор, на контролирания и купения вод, които са печален факт от години. Затова призовавам всички вас, пълнолетните българи. Мислете, преценете, гласувайте. В неделя всичко зависи от нас. Благодаря ви за вниманието. Вот в условията на пандемия. Хората, които са карантинирани днес, утре и в деня на изборите, просто няма да могат да гласуват. Пик на третата вълна. Натиска върху нас расте. Въпреки това, улиците на София не изглеждаха като в извънредна епидемична обстановка. Световната здравна организация критикува скоростта на вакцинацията в Европа. Израел се готви да започне още през май вакциниране на деца над 12 години.
Вие сте с Просвета и у нас. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Здравейте на 1 април. Аз съм Даниил Михайлов. Два дни преди изборите, видяхте преди минути, президентът Румен Радев призова българите да гласуват в неделя, защото от всички нас зависи какво управление ще имаме след 4 април. Иначе, как върви организацията за вота в неделя? Един от проблемите – няма достатъчно желаещи за членове на COVID-секциите. Затова от ЦИК очакват от политическите сили да предложат преболедували членове за секционни комисии. Има ли решение? Ще разберем от Милена Кирова. Избори като никога досега. На 4 април в условията на пандемия ще изберем кой ще ни представлява. Ще можем да гласуваме в повече от 11 900 секции, като в около 9 400 от тях ще има и машинно гласуване. Вот ще се проведе и в COVID-отделенията на болниците, а хората с увреждания ще могат да гласуват в повече от 400 подвижни секции. Колко ще бъдат подвижните кутии за тези, които са под карантина, все още не е ясно и тук възникват няколко проблема, вижте в репортажа. 3 дни преди изборите няма достатъчно желаещи да бъдат членове на комисии за COVID-секциите, особено в големите градове. Затова от ЦИК се обърнаха към партиите. Да предлагат всички, които са изкарали вируса и които са предложили своето участие, т.е. явяват се някакъв вид доброволци. Проблем втори, но само за избирателите. Хората, които са карантинирани днес, утре и в деня на изборите, просто няма да могат да гласуват. Ситуацията е същата и за карантинираните на адрес, различен от постоянния и настоящия. Просто това, че вашето име и евентуално адреса, на който сте карантинирани, съществува като запис в РЗИ, не означава, че РЗИ е авторизирано да създава списъци. 465 са секциите в чужбина. Повече от половината вече са получили изборни книжа. Локдауна, наложен в някои държави, няма да попречи на българския вот. С нарочни сертификати, членовете на комисиите и хората, които са гласували, ако не могат да се сместят в вечерния час или полицейския час, ще могат да се легитимират. За 240 места в следващия парламент ще се борят 6895 кандидат-депутати. А какво показват последните проучвания? Очакванията са до урните да отидат между 2,6 и 2,8 милиона души, според проучване на Alpha Research, проведено между 27 и 30 март сред 1007 българи. Заради пандемията от агенцията не изключват и по-рязък спад в активността до 2,1-2,2 милиона души. Всеки втори споделя притеснение от влошаването на епидемиологичната обстановка, показва проучването. От Alpha Research смятат, че притесненията от COVID-кризата може да повлияят в последния момент и до урните да стигнат по-малко от 2,8 милиона души. 10% от тези 2,8 милиона, които са решили да отидат до урните, извинявайте, всъщност много силно се притесняват от това. Други 36% отчасти. Тоест, възможно е в дните до изборите или в самия изборен ден да настъпи по-съществена динамика на спад в избирателната активност, която пък респективно би довела до много съществено разместване между политическите партии. Към момента на проучването разликата между ГЕРБ и БСП е малко над 8%. ГЕРБ приключва кампанията с подкрепа от 28,1% сред твърдо решилите да гласуват. БСП запазва втората си позиция с 19,8%, но с плавен отлив на привърженици. С близки резултати са следващите две политически сили. Има такъв народ с 12,7% и ДПС с 12,5%. Финалът за тях ще е силно зависим от активността на 4 април. Демократична България е 6,3% и Изправи се, мутри вън с 6% са с интензивен ръст в хода на кампанията. От националистическите формации с подкрепа около 4% ВМРО е най-близко до изборния праг. Хартиената бюлетина се оказва предпочитана от 55%, машинно искат да гласуват 25%. Над 20 000 служители на МВР ще охраняват вота в неделя. Под полицейска охрана вече са транспортирани изборните книжа и печати до общините. А утре предстои да бъдат откарани и машините за гласуване. Полицията вече получава сигнали за изборни нарушения и вече има 34 задържани. В неделя полицаи ще следят за реда не само пред обичайните секции, но и в COVID-отделенията. Тези, които ще участват в
подвижните COVID секции и секциите, които ще бъдат в болниците, допълнително ще бъдат осигурени с еднократни защитни облекла. Само през март са издадени над 125 000 лични карти. Два пъти повече спрямо предходните избори. От вторник и дори в изборния ден ще се издават безплатно и удостоверения на хората, на които новите им документи няма да бъдат готови до петък. Има и едно допълнително решение на Централна избирателна комисия от 23 февруари, в което е прието, че избирателите се допускат с изтекли документи, които са изтекли по време на извънредното положение. Денонощна телефонна линия приема сигнали за изборни нарушения. Към момента те са 144. Има някои от сигналите, които са неверни, има някои, които искат така да направят провокация към определена политическа партия или сдружение от различно число. Сигнали могат да бъдат подавани и във всички районни управления и на телефон 112. Близо 70 000 души са под карантина. За изборите в неделя в София, Варна, Русе и Благоевград ще бъдат разкрити около 80 секции за карантинирани. Срокът за назначаване на членове на секционните комисии изтича днес. Желаещи обаче на много места липсват. В Русе под карантина са около 1900 души. Желащите да гласуват с подвижна секция с 80, с прозрачна кутия и в защитно облекло, екипът ни посещава Кристиана. Тя учи в Япония. Прибрала се преди дни. Заради задължителната карантина се налага урната да отиде в дома й. Както имам правото да гласувам, не съм пропускала избори и защото това е отговорност на всеки един българин. Подвижните секции за карантинирани в Русе са три. Осигурено им защитно облекло, съответно смяна на защитното облекло. При посещение при лицата, които са карантинирани, те ще ги извикват до вратата, до входа на жилището. От РИК Русе очакват партиите да предложат кандидати за мобилните COVID секции. В София за седмица са карантинирани близо 15 000 души. Желащите да гласуват с подвижна урна са близо 1300. За тях ще бъдат разкрити 51 секции. 15 са другите подвижни секции за хората с увреждания, плюс тези 51. Разбира се, ще има и открити секции служебни в COVID отделенията. В Александровска болница ще има една секция за COVID болни и три за лежащите в други клиники. Те са включени в списъците. Ако здравословното им състояние позволява, идват в секциите и се осъществява изборния процес. Всяка мобилна COVID секция в София ще трябва да посети между 40 и 50 адреса. И криминалната тема днес. 10 души са задържани и обвинени за рекет, изнудване, побой и заплахи за убийство. Жертвите им са клиенти на фирма за бързи кредити. Разследващите събират доказателства, че групата е подготвила и купуване на гласове за предстоящите избори. Още от Иво Никодимов. В този офис съвсем законно се отпускат така наречените бързи кредити до 1000 лева. Днес, като видяха камерата, бързо затвориха. Търсим ги по телефона. Тук сме май заключен офиса, пък трябва да внасяме вноска и за това. От вчера офиса работи, но при повишено внимание. Причината след няколко сигнала на клиенти, 10 от служителите на фирмата на така наречената длъжност събирач са задържани. Престъплението се изконсумира и осъществява в момента на силовото, на престъпването към силово събиране на тези безспорно дължими пари. Нанасяне на телесни повреди, изнудвания и принуд. Това е предимството. На малоимотни хора и такива, които нямат доход от заплата, са отпускани кредити до 1000 лева срещу 20% лихва на месец, твърдят разследващи. До силовите действия се стигало, когато заради високата лихва сумата, която се дължи, се удвои или дори утрои. Всички задържани са били на трудов или граждански договор към фирмата като събирачи и са с криминални досиета. Те са и осъждани. Освен това са осъждани за престъпления против личността, както и против половата неприкосновеност. Служител на офиса все пак реши да отключи вратата и да говори с нас. Твърди, че не знае да има проблем с силово събиране на дългове. За всички фирми така казват, че всичките са лихвари и не знам си какво си, що точно при нас дойдеха да търсят проблеми. А другите фирми с какво се занимават? При обиски в домове на задържаните са намерени списъци на много хора, съдържащи всички лични данни, както и имена на роднини на длъжници на фирмата. Срещу част от тях било написано по колко гласа могат да осигурят. За конкретните лица имаме данни, че също така са осъществявали дейност по набиране на лица, които продават гласовете си срещу заплащане. Пострадали, разказали пред разследващите, че получавали предложение да осигурят гласуване за определена листа от кандидати срещу намаляване на натрупаната по дълга лихва. Ако се съберат доказателства, които да потвърждават тези показания, ще започне и разследване за търговия с гласове. Намираме се в пика на третата вълна.
Приетите в болница с COVID-19 вече са над 10 000 души. На този фон обаче заведенията на открито и фитнес залите вече отвориха. Защо въпреки големия брой хоспитализирани здравните власти прецениха, че мерките могат да бъдат облекчени? Отговор от Татяна Йорданова. Данните на Здравното министерство сочат, че 74% от леглата, запазени за COVID-болни, са заети. 71% от местата в интензивни отделения също. Горе-долу колкото се приема, толкова се изписват на денонощие, така че поне за София мога да кажа, че в момента всички болници имат готовност, имат резерв. Този резерв не е на 100% запълнен. Не зная как и по кой начин се отчита това, но мога да ви кажа, че усещането на колегите ми, които работят по линейките и тези, които сме по спешните отделения, е, че ние буквално чакаме да се освободи легло. Това показва, че системата е задръстена. От друга страна, здравните власти отчитат, че в тази вълна смъртността е по-ниска и процентът на положителните тестове е намалял почти на половина. Данните обаче продължават да се гледат с различно око. Нещата ще се оправят. Натиска върху нас расте. Според Здравното министерство, разхлабването е логична стъпка, обоснована с конкретни данни, въпреки многото заболели. Лечебните заведения се справят и издържат на ситуацията, каквато е в момента. Според доктор Кателиева, която наблюдава пика от кабинета на спешна помощ, сега е най-неподходящият момент за разхлабване. Случвало се да бъдат транспортирани с екипи на бърза помощ и да обикалят по няколко болници. Вероятността в болница, която е обявена сутринта, че има легла, ти в 12 часа да намериш свободно място, е много малка. Друга причина да се разхлабят мерките според Здравното министерство е това, че близо милион българи вече са с имунитет. А през април се очаква у нас да пристигнат още около 700 000 дози ваксини, като половината от тях са РНК. И така, заведения и фитнес зали отвориха от днес при спазване на противоепидемични мерки. Без особена дистанция обаче, виждате от кадрите, улиците и заведенията в центъра на София в края на работния ден далеч не изглеждаха като в извънредна епидемична обстановка. Много от собствениците на ресторанти се притесняват, че инвестициите им в поредното отваряне няма да се оправдаят. Още по темата очаквайте в късната емисия, посвети у нас в 23 часа. Световната здравна организация критикува скоростта на вакцинацията в Европа като неприемливо бавна. Според СЗО ситуацията е много по-тревожна, отколкото преди няколко месеца. Ваксините са най-добрият начин да излезем от пандемията. Бавната вакцинация я удължава. Трябва да ускорим процеса, като увеличим производството и като използваме всеки флакон, смятат от СЗО. Израел се готви да вакцинира деца от 12 до 15 години с Pfizer, след като ваксината показа ефективност за тази възрастова група. Страната се надява да започне имунизация на деца още през май. И извън темата COVID. Две тежки катастрофи затвориха за движение два пъти днес главния път между Велико Търново и Русе и като по чудо се разминаха без сериозно пострадали. Рано от тази сутрин в района на село Поликраище се удариха тир с турска регистрация и три леки автомобила. Малко преди 18 часа тази вечер в района на село Самоводене катастрофираха три тежкотоварни камиона. Един от шофьорите е пострадал и откаран в болница. Трафикът се пренасочва по обходен маршрут. Огледите на място продължават. Разширението на околовръстния път на София между квартал Младост и магистрала Тракия ще приключи в края на годината. Това обяви премиерът Борисов, който днес провери и строителството на автомагистрала Европа до Калотина, където бяха извършени последните взривни работи. До момента е завършен един от трите лота на отсечката. Изгражда се нов граничен пункт. В момента се работи в участъка от Калотина до Драгоман и предстои избор на изпълнител от Сливница до София. Още новини четете на сайта ни БНТ Нюс и в мобилното приложение. Останете с гласовете на България, водещ Спас Кьосев. Хубава вечер!